Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. За тези, които не знаят, утре сутринта в 10.00 съм наживо в миксера, линк към него ще има долу в описанието и там ще цъкаме само Fortnite. А сега да изберем нещо за тема. Имаме Builder, Monster, Firework, китара и о, падна се чудовище. Окей. Тук сега всеки може да си прави каквото си поиска, но аз имам една идея. Ще направя онова зеленото чудовище от Таласами ЕОД. Пък да видим дали ще успея да го направя. То е зелено топченце. По-дълги кръчка. Чакайте още едно нагоре, ето така. Тук ще сложа по-тъмно зелено. Дано се получи, честно казано, до сега не съм правил такова нещо. Това да съм у колената и сега да направим нашият топчо. Ще бъде малко трудно да го закръгля, но все пак ще се опитам. Така. Ето тъй май е добре всъщност. Така да го направим. Сега да вдигнем по 3 нагоре. Ето така. Всъщност още мъничко. Няма да бъде точна топка, по-скоро нещо нормално, плоско. Целта обаче хората да се досетят откъде съм взел идеята и да знаят какво съм направил. Така. Трябва ми сега нещо за око. Ето така. Неговите очи не знам какви бяха, но аз ще използвам ето тези бели купченца за очи. Тук сега ще му направим една уста с зъби естествено. Ето така. Отзад трябва да наредя блокчета, за да не се вижда. Всъщност ако ги направя червени, ще е доста по-яко. Ето така сега. А, имам червено в мен. Това по-скоро е розово, но няма значение. Пак изглежда яко. Ето така. Стана суперско, добре. Нека сега му направим и ръчичките. Ето така. Хоп. Ръцете едва ли са му такива, но горе-долу. Ето така. Не е толкова лесно да се пресъздаде нещо. Тази ръка ще е пусната надолу. Тъй. Ето така. За жалост, нямам време да направя неговият приятел, господин Съливант, но ще останем само с него, въпреки че не му помня името. Сложих му и носленце и сега започваме с останалите чудовища. Така, тук не знам този какво се опитал да направи, но изобщо не му се е получило. Следва умираща жена. След нея имаме Крипър! Този буквално си направил чудовище от Майнкрафт. Тук имаме зомби, което се опитва да излезе от своя гроб. Жабчо? Ти си чудовище ли? Имаме булка, която ще се жени като гледам за зомби и то доста сладко направено. Какво е той, бе? Някакво извънземно чудовище. Ето го и моето, надявам се хората да са го разбрали. Един даде легендари за моето, а пък доста видях да дават супер пуп, така че надали ще спечеля. Тук имаме морско чудовище. Ето го, същото, само че по друг начин направено. Абе, той наистина имаше едно око. Опа, малко сгафих. И what? Аз печелих! Въпреки, че дадох легендари на друг и все пак съм на първо място. Уоу! За първи път
Аз съм на първо място в два поредни клипа. Това е просто нещо невиждано. Имаше още едно майкче, което беше направено добре и с едно око. Обаче, моята явно е по-добра версия, защото е с две и хората решиха да ме определят като първенец. Надявам се и на вас моето чудовище да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бъде, че гляхте. Бай-бай!